Ако в самолета или даже още на летището мозъкът ти казва «Умираме, ще паднем», гледай това. Ето няколко техники, които реално работят при паник-атаки в самолет, особено преди излитане. Първа бонус техника. Ако започне да ти става зле, помисли коя песен най-много не отговаря на чувството ти в момента и си я затънаникай в главата. Странно, но работи. И сега останалите техники. Първо, огледай пространството. Мери с поглед. Самолетът не е малък. Има метри отпред и отзад. И в същото време мърдай пръстите в обувките си. Това казва на тялото. Тук съм, сега съм. Второ, вземи ментов бомбон. Лют. Помага да усещаш въздуха по-ясно и естествено подкрепя дишането. Трето, дишане 4-2-6. Вдишай 4 секунди, задръж 2 секунди, издишай 6 секунди. И това 3 пъти. Издишването е твоят бутон за успокояване. Четвърто, назоваваш 5 неща, които виждаш. Например, седалка, колан, крило, стюардеса и чичо с доматен сок. Това връща мозъка в реалността. И не забравяй, не си сам. Стюардесите много добре знаят какво да правят, ако нещо се случи. И пето, ето тук има вероятност паниката да дойде, защото вече знаеш, че нямаш контрол. Когато усетиш, че паниката започва да идва, пусни си пак нещо нелепо в главата. Примерно, гащите ми ще се извисят в небето и ще прелетят над цяла България. Колкото по-нелепо, толкова по-добре. Това прекъсва цикъла на тревожността. И още нещо много важно. Ако можеш, кажи едно изречение на човека до себе си. Ако не ти се говори, просто си измисли история за него, като във филм. Къде ли отива? С кой ли ще се срещне? Какво хубаво го очаква? Докато си го мислиш, самолета ще се издигне. Ето тук е единственото леко неприятно усещане, което е натиск за секунди, но после олеква веднага. И ти и гащите ти вече сте буквално над нещата. И запомни, страхът, който изпитваш преди полета, ще се превърне в нищо пред удовлетворението, че си се срещнала с него. Ако искаш безплатно успокояваща практика за полет, напиши ми самолет и ще ти я пратя. Дами и господа, тук що капнахме на летище Васил Левски, София.